Мира свиши за спасението на нашите души, Господа се помоли. Господи, помилуй за прощение греховете на тия, които са преселили блаженна памет. Господа се помоли за преснопаметните Божии раби. 20 деца и за техния покой, тишина и блаженна памет. Господа се помоли. Господи, помилуй, за да им се прости всяко волно и неволно прегрешение. Господа се помоли. Господи, помилуй, за да застанат неосъдително пред страшния престол на Господа на славата. Господа се помоли за уния, които плачат и боледуват, които чакат Христовото утешение. На Господа се помоли. Господи, помилуй.